Част втора на Рачков. Както ви казвах, неделя, 8 часа вечерта. Който гледа, ако не да остави лайк. Те тук как се гримират като някакви палачовци. Добре моквам. Раде почерта очите, имаш очна линия. Жокера. Алекс, ти почерта усмивката. Добре, хубаво. Много хубаво става до тук. След това цялата публика ще е куршум след предаването. Не мога да спят децата. Разревахте децата. Хубаво е. По-точно разревахте децата от смях. Тук почти ни